от БГ и днес ще минаваме един паркур, който сега го създадох. Сега ще ви покажа моята къща, която... Здравейте! Ние двамата ще направим едно паркурче. Започваме да го минаваме. Ето точно сега в този момент. Аз си обещах да читне там на оградите. Ужас, паднах. Така. Сега тук ще успея ли да го скоча? Да. То мапа като цяло. Аз го направих лесен. Това на 3 или 4 блокчета е, дами и господа. Минаваме го. Вики, ти накрая ли си? Къде си? При зеленото листо. Не, паднах. О, не, как така стана? Сега, дами и господа, ще има 3 нива. Утре, после може пак да качим клип, ако направим и второ ниво, нали? Ако направим второ ниво, ще спрем на пауза и ще продължим клипа, но за това се очаква време. Само да ти кажа, че максимум клипа може да е 15 минути. Аз не мога да ги скоча те оградки. Казахте, че е трудно, затова трябва да се чита. Ето, минах една оградка. Аз полетях без да знам. Аз съм на края на мапа вече. Аз също съм на първо нещо. Сега, дами и господа, Уф. Падна ли? Да. Как така? Минах мапа. Минах го. Така, Вики, тук табелката я няма. Нищо. Пак ли да го пиша? Дами и господа, тя още минава мапа. Как може така да падна? Първо ниво. Как може така да падна? Като на блокче. Айде, аз те гледам от тук. Дами и господа, след това аз отивам в Clash Royale ще играя сега и Clash Royale. Тя докато минава мапа, аз ще ви разведа и с нашата малка база. Това тук е нейният красив мост. Това тук ще го оставим за след малко. Окей, идвай след мен. Къде си? Да ги разведа из къщата ми. Къде сега? Къде сега? В къщата. И тук виждате ли ме? Добре сме обзавели за сега, че... Аз се обзаведох с мен. Да, аз направих ето тези класичко. Този коридор аз го направих. Аз съм Това тук. Как се казва в Майнкрафт? Той питай. Стиви се казваш. Къде не знам? Тук Стиви направи туалетната. Това тук е мишката. Аз направих мишката. Да, но аз направих всичко друго. Тя направи туалетната. Това тук е туалетната хартия. Айде, ела да видим и другите неща. Кои други, бе? Това са нашите две легалта. Аз съм със синьото хора. Само Лешки, никой друг. И вижте, тук се събираме и обсъждаме какво да правим. Покрил съм го с листа. Ето тук ни беше нашата идея да си направим този мап. Да, тя го измисли. Абсолютно не... Хора, и забравих да ви спомена. Тук имаше някакъв бък, медузите бяха в небето. Даже и тук имаше една медуза. По-скоро някой ги убих, но те да могат да се убиват, но сега изчезнаха. Да, нещо беше бъгнало. Ние минахме мапа. Ще спрем клипа на пауза, за да направим и второ ниво. Така че до след малко. Сега, оказа се, че няма да правим второ ниво. Най-вероятно през седмицата, да. Ние другата седмица излизаме ваканция, така че сега отиваме в Clash Royale. От мен, чао! Чао! Не, хора, отиваме в PES Evolution.
изтеглих си най-накрая. Защо? Така, хора, без да искам спрях на пауза. Сега, виждате, дигитален интернеймент. Има реални отбори. Барса, виждате, PES 2017 е Pro Evolution Soccer. Къде? Оф, хора, това докато... Не трябва ли да го натисна? Пишете в коментарите какво се прави. Apple Market. Окей. Skip. Owner. F1. Нищо, що? Още ли е клипа? Или сега Да. на пауза? Не. Тече клипа. Така, хора. Нещо тук не мога да го схвана. Баксинг. Не знам. Ама... Това нещо не го схваща. Виждате тук какви слаби играчи. Адвансът направо. Така. Логин бонус. Един ден. Гол. Коментар Legends. Или там каквото е. Окей. Така, хора. Виждате Special Agent. Action. Clubhouse. My Team. Матч. Кампания. Local матч. Онлайн матч. Ето го, хора. Евент мода, за който ви говоря. Ето го. Виждате. Това е чилинг. To match. Сега. Circling Club. Сега next. Дами и господа, започваме първия си матч. Какво ще направим? Какво ще направим в този матч? Сега виждате semi-finals. Матча започва. О, схващам го. Сега, дами и господа.
Играта я схващам. Бяли стинки.